Вижте сега, едната е много също срещу отбор като Славия, едната точка също не е за пренебрегване, но предвид ситуацията, която се разви така мача за нас, днеска и цяла седмица коментирам учета да забравят изпуснатите дуспи, пропуснати, че ще бележиме и днеска бех убеден, че ще вкараме гол. Им казах тактически мач, ако го изиграеме добре, ние гол ще вкарахме, но наистина не предвидихме, че така ще се развие мача в последната минута да има дуспа за нас. Ако искате да бъда честен и искрен, аз дори не бех определил днес кой да изпълнява дуспата. Така се стекаха обстоятелствата, че Венци Бенгюзов е моят момче, което израсна в Благоевград и пред очите ми. След това беше в Литекс. И така изпълняваше при нас от дете дуспи и добри вкарвания. Аз се чуда защо той смени ъгъла. Той биеше в други ъгъл, но решил днеска за жалост на нас. И съжаляваме за трите точки, които трябваше, ни прилягаха предвид ситуацията. Така, да, ще напомня на колегите, че Пирин е отборът, който изпуска срещу Литекс, Левски и сега Славия трети път дуспа, която би му донесла три точки. 3 по 3, 9 и тези, които са 4, 13, ще са много напред. Еми и горе, сега много са Славия. Въпроси на колегите към вас, заповядайте. Възможно ли е, вие сте правилен вариант за момента, възможно ли е при добри резултати да поставите за постоянно начало на Пирин? Еми вижте, аз съм дълги години работя в школата на Пирин, като изключиме няколко излизания с Иван Колев в чужбина, бяхме заедно, познаваме се много добре, работехме в националния отбор юношеския. Аз съм в момента треньор и директор на детската школа в Пирин, Благоевград. Захванали сме с Камбитов, кмета ни, който е, и се надяваме да ни бъде той. Просто започнахме много ново изграждане на школа от нулата, защото направо се направиха два перфектни терена. В момента легловата база в Благоевград е перфектна, по двама души стая, хотелски начала. И предвид това, че съм директор и треньор, тук работата е на ръководството. Аз все още имам споразумение за този матч и евентуално да си продължа работата като директор и като треньор в школата на Пирин. Може би знаете, че от понеделник имате ангажиран треньор. Не, Наджи той... Сенсой. Да, разговарано е по телефона с Наджи. Визата трябва да извади. Може би понеделник или вторник ще дойде на разговори. Той работи в Пирин и доста сполучливо. Аз бех от едните хора, които му бях помощник година и половина. Добър треньор. Значи, ако се договорят с ръководството, не е срамно да поеме отново Пирин. А пък нататъка вече аз оставам в школата. Какво ще работя? Има си ръководство да преценява. Въпроси само от тебе ли? Други колеги няма ли? Заповядай. Това е нужно на Пирин, за да казва на тръгане нагоре, за да се укрепи отдолу. Значи Пирин е балансиран с много млади момчета и с няколко опитни. Просто това, което в тази седмица в тренировъчния процес го видях, значи трябва опита с младостта да се сработи. Наистина да заиграят още с по-голямо самочувствие момчета. Видяхте, че днес не се огънаха на Славия. Доста момчета, това е на 80%, 90% са наши момчета от школата. Мисля, че една спойка между опит и младост трябва да се направи. И едно самочувствие, едно спокойствие, защото Пирин виждате, че с тези игри не заслужава да е на това място. А има ли нужда от това? Еми и вижте, в офанзивен план може би имаме. Нужно имаме свежест в офанзивен план, защото в защита имаме така конкуренция добра. Имаме резервни състезатели в защита. Може би и затова играят добре в защита момчетата. Но в нападение не имаме алтернатива много голяма и може би в офанзивен план трябва 2-3 попълнения. А защо решихте за Маркиниус да не започне като титуляр? Ими вижте, може би подготовката на Маркиниус не е така на нужното ниво. Аз наблюдавам всички мачове на Пирин. Значи той играе около 30-35 минути, максимално полувреме добре. До последно бехме на кантар с колегата кондиционния треньор, дали да стартира Маркиниус или Митко Благов. Но преди, че Митко е по-бърз, може да се раздава по-младо момче. Той е, мисля, 92-ри набор е Митко Благов. Така в последния момент наклонихме везните, Митко да стартира и след 60-та минута от Маркиниус искахме да задържа топката и да може извеждащи пасове да ги дава той. Така протече и седмичния цикъл на тренировките. А как виждате като цяло физическото състояние на Мисля, че добре. Видяхте, че Пирин навънка, това, което го давате, виждате, че всички мачове се дават на 100%. Виждате, че Пирин навън играе много сполучливо, сърцато, няма схващане, няма някой да се отпусне. Това показва за една добра свършена работа на колегите предишните, на Матушев и Ники Кръстев. Разбира се и кондиционния Антон също. Добре сме в кондиционно състояние, сме много добре. Единствено пак, самочувствие,
малко смелост, спокойствие и точките. Фактически виждате, че паднаха и всичко плаче. Okay. Даже не можаха да отидат да поздравят и феновете.